Ало? Почвам да тренирам. Оцелях. Между другото, не. Не съм отслабнал. Колко време вече? Ами как да отслабна, когато ядем супер... 7 дена направих. Супер... А, направи ги? Да, обаче как да отслабна, като аз ям супер много калории на ден след това. Добре, кажи едно стандартно твое меню. Само вчера ядах по-малко и то просто, защото исках да успея да спеста от тях 3,50 лева, за да те вода на капучино. Кога ще ме водиш на кафе? Ами когато кажеш? 3,50 лева обаче съм спестил. Вчера приносах. А чакай сега, а ти само мен ще... смисъл, ти ще си купиш ли за себе си, не, от тези. Само няма, за теб. Да, аз седнете и ник ще кажа, аз нищо не искам. Чакай, не. Ама еспресо. Ники ще пия захар, че там да кажа. Ама бани еспресо ще си вземаш, няма смляко. Не, аз мога... А, той каза скъпо кафе. Бюджет... скъпо кафе, ама кафе. И капучино каза сега. Пестих 3,50. Може да взема... 3,50 спести. Да, може да... Ами, защото все пак трябва да ям. Мога да изема нещо за 3 лева на нея и на мене 50 стотинки. Манят в... Значи си изкарал 7 дни с 5 лева, с 4,50. Лев 50 на ден? Да. Лев 50 на ден? Не, 3,50. Колко си спестил? Ами, примерно вчера мисля, че всичко ми беше, го изчислявах, нали, защото аз като си купа нещо, това, което го претеглям, колко съм използвал в самото ядене и си го усреднявам. Нали. Примерно, вечерата ми беше супа, която беше с брашно. Брашно, слагам малко от 2 лъжици брашно. Това ти е, човек ти е около 2-3 стотинки на цената на брашното. Слагаш му малко лимон да има някакъв вкус. Има видео за това. Снимал съм го, феновете ще го видят. Вода, брашно, лимон малко за вкус, слагаш малко подправки, чили и такива работи с 2 филийки хляб. Това наистина го яде ти. Това го ядах, да. Вода с брашно. Ники, и хляб. Един въпрос имам. Хора, правили ли сте си някога сухи? После що клашер има повече самога от нас. Екализма, какво това е? Медицинска интервенция. Вода с брашно ли се слага на клизмата? Не. Представя си, ако ядеш 5 дена вода с брашно, ще трябва да правят клизма. Представя си, Петя, колко е перверзна. Аз говоря за готвене. Клизма ли си направи? Че няма нещо сексуално в клизмата. Има. Как да няма? Какво има? Еми да знам. С какво започва... всеки порно филм с какво започва преди това? С клизма ли започва? Да, на дамата. Е, зависи какъв секс ще има. Ох, Петята. Стандартен, Петя, стандартен секс. Всички дупки. Ако е гей, такова, трябва да има клизма. Ами да, ама тя не е на камера, т.е. няма нищо сексуално в клизмата. А може и да има такова порно. Сигурно, най-вероятно има такова. Та, какво ядах? Какво да с брашно и хляб? Вчера сутринта закуската ми беше 3 бисквита. Квитки, намазани с много малко мед, нали. После имах няколко ябълки, които специално ги купих от Тимаркета преди седмица в Пловдив. Бяха цената... И в Тимаркет като ходим. Ами там е най-ефтино, имаше... Тимаркет, бе! Тимаркет. Добре, ти, аз защото съм такава свикнал Тимаркет, си го казвам. Еми, защото те в Пловдив така. Не, бе, не, защото аз като съм свикнал примерно в Англия толкова време и като виждаш нещо, примерно Тимаркет, примерно кажеш Тимаркет. Примерно Net 1 винаги го казвам... Колко време свикнал, колкото аз в Австрия. Аз в Австрия. Ти как ще го кажеш? Ти Маркт. Ами да, Ти Маркт. Оле, Иван, ти казал ония ден супер нелепо. Аз първо много казал, бе.
Не, IKEA-та е ясна, ма чакай какво... Е, както е? При нас много дълго време казвах Wikipedia, нали? Защото си е така на английски, Wikipedia. Нали, Wikipedia, много... Както и да е? И какво? За закуска? Три ябълки от Тимаркет. Не, от Тимаркета си взех после ябълки, които бяха под 90 стотинки и трите ми излезах някъде около 3 стотинки. Закуската ми беше около 20, под 30 беше до тук 60 и вечерата човек беше около под 20 стотинки със сигурност. Какво бяха яда, две лъжици брашно. А в супата? Това е супата от две лъжици брашно, което във вода... Ти ли си измисли? Не, принудиме ситуацията. Принудиме ситуацията. Реално, между другото, ако си купите някой път от не сухи супи, нали знаеш, да ти ги слагаш в студена вода, те са основата им на брашно, натрев глутамат, който придава някакъв вкус и някакви подправки. Това ти е. Е, да. Чакай малко. И сушена гъба. Ти колко време, колко от тези 7 дни беше тук в София, колко беше в Пловдив? От тези 7 дни бях, 2 дена бях в Пловдив. Там. Не си ял други неща. Не съм ял други неща. Не у съм вас ял. Майка ти готви нещо. Майка ми, майка ми готви, когато идвам, аз си бях казал, че 2 дена съм. Е, нямаше ли да е яко в тия 2 дни да е готвил за цялото семейство с 50? Майка му щеш да се направят клизма на себе си, на майка си, на баба си. А добре, добре, и ти искаш да ми кажеш тук в София. Ти нямаше абсолютно никаква храна останала, която ти използваш. Ами аз мога ти покажа, ма трябва да имам снимка, ще покажа и снимка, между другото, снимка и на хладилника ми. Ще видиш какво имам в хладилника. Добре, един пакет ориз поне нямаше ли останало някъде? Аз имам. Ма не го пипа. Въпросът е, че не го пипам. Аз имам такива работи. Защото един пакет ориз... Е, Петя, аз мога с минус 5 лева да изкарам цяла седмица. Аз така разбрах, че не си купуваш. Аз мога да изкарам две седмици без храна, само каквото имам складирано вкъщи. Може и една година да изкараш. Мога да. Идете, нещата, които ядеш за един ден, да не струват повече от лев 50, като не включиш в това електричеството. Нали? И първо ти най-малкото, като вземеш ни голям пакет с някаква така ювка или макарони нещо. Ти като вземеш една така малка част, той ти струва примерно лев и 20. Ти като вземеш една малка част, това ти е 3 стотинки. Свържиш го, сложиш му малко, примерно много готина рецепта, точно преди да е готово няколко капки лимон, да стане такова. А лимона зехтин. Не е ли твърде скъп? Не, защото взимаш от нея, които са... Фейк лимон. Но това не се усеща. Малко зехтин, че слага няколко капки, то не вдига много цената, защото са няколко капки. И сълчица, и черен пипер, като лимон на макарони. Това е уникално, пете. Значи аз с удоволствие, аз ще напи... Петя, думата уникално в речника на Ники Банков има тотално така, различно другото значение. Другото ми любимо, другото любимо да кажа на феновете. Леща. Само се изкисва леща. Леща е яко, чакай, да, аз съм привърженик. Не, на моята леща, не знае за какво. На неговата носи. Леща с брусно е лимон, да. Милен път видяхте тук какви шейко е правя, сега лещата. Просто лещата... Смотри болета. Първо лещата се сварява и това го правя за някой път за крем супа, но не. После сваряш в газа. Най-уникалното ядене. Клизма. Най-уникалното ядене. Клизма след. Нищо не разбира. Ами що ти сте бабчетата? С кафе е клизма. Да. Да. Имаше някаква вайрал, беше стана много луда. Това си клизмата. Колко кринч беше това видео. Чакай вместо тебе, че нямаш. Да. Ники, ти знаеш ли тая? И какво за лещата? Така, да кажа най... Как се притуня това? Ага. Така, най-уникалното ядене, което го измислих по време на този експеримент. Значи, взима се леща, примерно 3-4 супени лъжици, колкото за едно така по-малко ядене в купичка. И слагаш вечерата лещата в... Купите 4 супени лъжици, за една купичка. Да, чакай само да си го изкажа веднъж, после ме коментирате, защото много няма да го такам. Така, взимате леща, слагате в вечерата да се изкисне вода, да набъбне, за да се вари много по-бързо става в една купичка. Когато лещата просто е сварена и е готова, махате водата. И тук идва магията. В купата слагате лещата, която е вече сварена. И е така. Малко зехтин, малко черен пипер и сол и настръгвате на по-едрото ленде една хубава кисела ябълка. Леща, варена леща с ябълка е най-прекрасното нещо на този свят. Особено ако ябълката е кисела зелена. Най-прекрасното нещо на този свят също е придобило малко по-различно значение вече. Това, хора, опитайте. Варена, е последното нещо, варена което леща да с ябълка. Малко сол, черен пипер.
Просто аз... Добре. Така. Аз между другото леко се повдъхнових и си казвам, защото един фен ми беше писал, Боми, един фен ми беше писал, ти беше снимала видеото в предния епизод на Лигата, в 8-ми епизод, и фена беше писал, Иван е скъпаняк, зми ти кара слев 50 на ден, купи на Бомито някакъв по-свестен телефон, че с това не може да се гледа нищо. Да. И Боми винага. Да, браво на фена, шаут аут. Той, че аз съм вдъхновен и аз да изкарам тая криза с полев 50 на ден, ма, не знам, но аз няма мога да си готвя такива лайнца. Просто ще си купувам по едно кисело мляко и едно яйце всеки ден. Аз имам тук запаси някакви. Мога да изкарам така 2-3 седмици. Какви са екстрамни неща, които само на вас ви харесват, като например лещата с ябълка? Имате ли нещо странно, лещата с ябълка, което спомняте, че сте пробвали случайно и много ви е харесва? Аз харесвам сирене с мед. Това не е толкова, това не е странно. Да, това не е странно. Да. Аз харесвам много да ям, просто купувам си нудълс в пакетче, отварям го и го изяждам така суров група. Не. Уникално е, уникално. Да, те даже някакви фенове пускаха снимки, искат да се състезават с теб с нудълс. О, да, приемам чалендж, това е. Ами то, защото някой път прибирам се гладен, отварям го нудъл, пускам това да и отхапвам малко. Така викам, това не е толкова зле, отхапвам още малко и докато е сварена водата, аз съм го изял и слагам нов нудълс вътре в такова. Добре, Иване, имам един тогава нещо искам да ти кажа. След като значи, хем искаш... Това вече, в момента, това, което го чух, ме вдъхнови супер много и ще... Ние сме казали, ще има лига за надяждания. И тя ще бъде съвсем скоро, ще се случи. И първото надяждане ever, което ще го направим, ще го направим именно с такива нудели. Ще го направим сурови нудълси. С сурови нудълси. Да, аз не мога да участвам. Значи по този начин хем Петя няма да е ядосана, че се разхищаш, отколко да изедем две опаковки, да, един да, лев е на нудели. Това. Да. Ще го направим и само че... После накрая устите ви ще кървят точно толкова. Да, това не е ли болезнено? Това не е болезнено, Лени. Да, не е болезнено. Въпрос е, че аз винаги съм ял максимум до два пакета. А как го дадеш? Как това? Това да не е малко, е! Два пакета сурови нудълси, ти знаеш колко много е това. Една гриска е много от това. Така, проблема е, че като го издеш, то влиза леко, обаче после се издува, защото то почва вътре в корема да набъбва. Оле, да, те вече от... Моля, експлодираме къде. Ами не, ама клизма ще трябва със сигурност. Те точно, те ще набъбват от течността в корема ти, ще стават големи нудълси. Разтворени в солна киселина. Преди време гледах едно видео, което беше под наслов Diet Coke и Mentos. И един пичвик е, гледал съм много, видя как неща избухват, сега ще направя следния експеримент. Ще изям голямо количество ментоси, ще ги глътна и след това почвам да пия кока-кола. И аз почвам да гледам и ръцете ми треперят, е така, защото викам, сега ще видя черва насякъде, човека ще се възрви. Човек изяде няколко такива на гълта с ментоси. Не, на гълта са, изчака малко и почна да пие, да, сигурно изпи половин литра и така и повече. Стои, викам. Абсолютно нищо не усещам. Викам, добре, как това нещо в, може би, стомашната киселина неутрализира процеса ли, но това нещо се взривява и всъщност в стомаха ти нищо не става. То проблема е, че такова налягане ще прави, че ти едновременно ще се оригаш и ще пръдиш, ти ще бъде, знаеш, пълно, знаеш, като пуснеш един на дъдбон, го пуснеш, той почнеш, ще почнеш, е така. Между другото, Иван, не знаеш ли, че ако не знаеш във водата, как ако легнеш по гръб и направиш звезда и може да стоиш така, ако в този момент мощно пръдаш, половин метър, половин метър се движи. Половин метър! Ама нали знаеш самолета, Петя, ама нали знаеш самолета, как остава бяла следа е така в небето? Кафява в морето ще остава. Не, реално, ако си в пълно спокойствие и пръднеш, много леко почваш да се движиш, но в един момент ще достигнеш, се казва половин метър. Но ако примерно ядеш... И това Гого Боцманов може да се предвижва да така да плува, защото той може да пърди по поръчка. Колко кисело... Той може, сега не му се пърди, обаче ти му кажа, ети 5 лева Гого да пръднеш и той е хубаво. И готово. Е, така ще научим децата, не бе, така ще научим децата да обичат математиката. Вместо задача да са един басейн се пълни, заказваш. Гошо лежи в звезда в басейна. Колко кила яйца, колко яйца, зеле, трябва да изде, за да може да се предвижи да направи една дължина. За един метър му трябва 4 яйца и една кисела зелка. Няма ли да е яко да има състезание?
Абе, трябва да се изчисли. Теглото на Гоши, отделено на налягането на праднята, равно на скоростта на Гоши във вода. Абе, интересно ми е, аз примерно винаги съм получавал така газове, като ям боб. Обаче чум хора получават от зеле. И много ми интересно, вие от какво поедете? От пържени картофи. От пържени картофи. Всъщност от най-калоричната и проста за разграждане храна, получавам и само да газове. Е просто, картофите не са много картофа прост. Е доста прост сравнително. Да, да. Основно е скорбяло, май и да, картофа, и картофа е един от по-простите. Такова. Защото и други хора много викат... мазнина има. Тя също може и от мазнината да я знам. Не знам от мазнината. Но от пържени картофи аз получавам. Аз съм чул, че хора от яйца получават. Не съм получавал от яйца. От зеле съм чул много. Mm-mm. Космонавтите като излитат в замеждерното имат много забранени храни, които не е позволено. Зелето не е позволено. Зелето сигурно се не отнема. Боб не би трябвало. За да не пръскат ли? Между другото, Евала на пича, който написа коментар как Боба не се пърди. Она пяната, де е трябвало да се... Боми, представяш ли си в Международната космическа станция, ти трябва там да си седите в един и същи въздух половин година. Ако единия пърди здраво и да се размирише цялата станция добре, на прадня. Те не са ли в скафандри? Не, е, да. На станцията не са. Значи кофти, да. Иначе те ще сам на себе си сам да, на се... да си правим ръсно. Представяш си, то въздух не се сменя в скафандъра, седиш се само с него, пърдиш в началото на пътуването един месец по-нататък. Ами, Иване, понеже нали казваш, че имаш такъв, искаш и ти да правиш с F50, ама ще правиш нещо друго. Аз е много интересен чалендж едно към те. Едно кисело мляко не. И две яйца. Не. Това е. Нещо друго. Няма да имаш ограничение в яденето, но нещо като наистина, понеже аз съм загрижен за твоя. Аз съм загрижен с тебе и това нещо за там кръвта ти оказах. Просто искам, ако има нещо, да го знаеш. Сега, според мен, аз ще го направя това, ако искаш да го направим заедно. Започват коледните пости, които са 40 дена. Не. Мога 75 стинки на ден да ям, ама да не е фул веган сам. Иване, може да дадеш... Ти ще дадеш фул веган, ако сега, ядеш 75 на 15 ноември, на 15 ноември започват коледните пости. 40 брат, дена. Много дебелея, като стана веган, няма бе. Няма значение. Станах един път не веган, ти вегетарианец ти ставаш християнин, защото просто следваш... Просто няма да махаме кръщчета от колата. Това е мастер плана на Ники. Аз съм го загубил вече. Добре, бе, що да не постиш от човек? Това си част от много хора да, го правят от религията. Да, айде да постим. Иване, не е сериозно Иван Кирков да пост. Еба си разглезено киселото мляко постане ли? Поста не е само веган, ами и без мазно. Което значи, че не, и без соли, без... А те нали постепенно отпадат нещата? По принцип нищо животинско, блажно, може олио, нали? Както и де сега. Ако ми дадете кисело мляко, съм съгласен. Няма да не мой секс да се прави, мисля, че поне на пост. Нали така беше? Само на пост. Знам само, че не може... Защото ми неудобно към тях да ги гледам. Те му викат не може... Баба ми вика не може блажно, което го разбирам, че не може мазно. Е, бането е блажно. Наблажил се. Защото и баба ми го вика това за блажно, обаче това едно време било, защото олиото също е било доста оскъдно и минавало към животинските. Не, може блажно. Да облъжим. Добре, да не, няма блажно. Няма да постим. Лоша е амаро. Мамаруля, ама без олио. Как се яде маруля без олио? Как се ми е така. Значи, секс може обаче не с олио, с маргарин само. Само с маргарин. Не, може да е блажно. Сухо само. Ами... Тогава ти така се отказваш от само себе си. Добре, бе, нали едно време викаше, аз не мога да имам такива работи, защото като имам шоу и трябва да имам енергия, защото ето сега няма шоуто. Да, в момента. Да. Ако, ако някога ще правиш пости, аз не така да ме ставаш веган, просто направи християнското си задължение. Ама аз не кръстен ли си? Християнин, Иване, кръстен ама си? Се бани. Да, кръстен ли си? Да. Като си кръстен ще постиш. Ще постиш. Ами аз, защото не искам да излъжа, защото не искам сега да ви кажа, ще постя, после да не постя. Да не излъжиш, Господ. Не сме от една... Ме, между другото, ми интересно, пичове, колко от вас постят реално или родителите им постят? Аз не имам много приятели, които постят. Аз съм сигурен, че има доста... Аз имам една ма не да сте вегани да постите, не вегани, просто да си постите. Да обичаш пържоли, обаче да постите. Сега гледаш Чико Перес да обичаш, ами аз постя всяка година. По два пъти. Така, чакайте сега. Значи, заебите постането ми, лигата искам вече да я осъществим, защото много отдавна сме го... Тотално против постите.
Тя а що против... сух овес, аз по овес такова, но дали може? Но дали може. И... Но дали, то какво са реално това? Някакви брашно, общо взето брашно. Брашно и химик. Брашно и химия, да. Да, брашно и химия. Да. Чекайте сега, значи... искам да да най-накрая да осъществя тази лига, обаче шибания коронавирус преба всичко, не можем в клубовете. Затова може, няма да е лига. Витамин С. Ще бъде шампионат. Ще бъде шампионат. И за мен е ясно кой ще бъде първия претендент за тази титла. То си е ясно. Ти? Не. Първия от Комери клуба, кой според Терцата. Вас? Именно. Господин Терцата ще бъде първия претендент. Въпросът е да измислим кой ще бъде в това. И изобщо дай да му звъннем. Дай да му звъннем. Мисля, че е ясно. Терцата и Гапчето. Това той се е. Работи. Е, Гапчето. Не е сериозно това състезание. Терцата и Гапчето. Терцата, аз трябва да бъда срещу него или някой от нашия обаче да ведете, Ники ще ви сготви, ще ви донесе нудли и ще ви направи леща с ябълка. Купа леща с ябълка, аз трябва да издете. Аз мога да ям такива гадости, ако искаш... трябва за каузата. Искаш ли ти... Не, не искам, но мога. И ако искаш да се надеждаш Терцата? Не, казвам, че на Ники гадост. Представете си петия Терцата, това ще е ужасно. А ако Ники... Здрасти, Терца! А, Терцата е на телефона. Здрасти, Терцичка. В подкаста си да знаеш. Какво? В подкаста си да знаеш. Добре. Кой е там? Ами тук сме с тайна. Ники, Петя, обадете се, бе, кажете му здраве. Дайте ние здравейки така отворени да чувам и аз. Дай тези на Петя. Не, аз чувам така. А, бе, аз носа. Чувам просто да не просто съм. Да, добре. Да съм ами Терцичка, в момента решаваме, ще стартираме вече лигата по надяждане и тъй като имаме коронавирус, ще бъде в ограничение. Такова, няма да има много хора, ще бъдем само наши хора. И ти си моят шампион, който съм предложил за първия участник ever в такова официално състезание в Комери Клуб Лигата. Приемаш ли от това? Вау, е много ясно. Добре, хубаво. Въпросът е, че... Трябва да определим обаче и датата, тъй че да ми кажеш кои дни са ти най-подходящи, добре, за да можем да направим съревнованието. Добре, най-добре към февруари месец го направете. Не бе, чакай. Казвай. Тази седмица ме няма сигурност. Другата? До края. Другата може би да, ама не знам точно кой. Добре, ми давай направо да кажем, чакай, отвори календара, Боми, да погледна тук датите. Казваме събота, но събота на 28 ноември. Чакай да видя какво е това. Може би да. Добре, хубаво. 28 ноември, събота. От Ники, що поклачеш глава? Защото като знам, че Терцата още не подозира какво ще трябва да яде, да. Ми става жал за него. Значи Терца, няма да е паржони. Тайна, ще ти намерим сега супер съперник. Ти би ли искал да номинираш някой, който да се състезава срещу теб? Ми то никой няма шанс на мен. Мисля, че само аз имам някакъв шанс срещу Терцата. Бих номинирал Додо. Ето тогава ще е сигурна победа. Човек, той и два флафа не мога да издети. Терцичка, значи да. Това ще се случи на 28 от 13 часа. Така. Така че си го записвай още от сега в календара и да се и знае. И тренирай. И тренирай, да. Да не ми дойдеш за слабно. В момента ям шоколадови бисквити с кола. Добре, хубаво. Знаех си, че ти трябва да бъдеш моя чемпион. Добре, има Терц. Ли някакви завози? Ами ще има. Ще има много и който спечели ще бъде шампиона и ще може да бъде предизвикван след това от следващите претенденти. Нещо като в бокса. Като в UFC, да. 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 Така че тренирай, Терца. Има ли храни, които със сигурност не желаеш да, и няма да участваш, ако бъдат те? Да. Казвай ги сега, за да ги знаем. Гъби и маслини. Гъби и маслини. Само това са ти храните, които няма да ядеш. Еми, знаеш ме как изглеждам, колко храни според теб не ям. Добре, Терцичка. Значи гъби и маслини. За мен това е захар, нищо с захар аз няма да ям, иначе всичко е окей. Добре, ми хубаво, имаме датата, имаме съревнованието. Да? Ишкембе не ям. Ишкембе, добре, хубаво. Имаме го предвид вече.
Ами, добре, в такъв случай някой нещо има ли към Терца да казва? Еми, Терца... Терца, подготвяй се. Подготвен си. Подготвяй се, Терцичка. Ще трябва, за да можем да се... Добър ден, подготвен. Добре. Много ме кефи колко си арогантен, обаче. Да. Много със самочувствие, това е много хубаво. Защото надалече им не мога да е такова. Ще го видим, нали да знаеш? Да не стане като надолу фалафелите. Той беше много надъхан. Терцата е сериозно, момче. Той Терцата беше преди Додо, беше казал Терцата, че 200 фалафел може да изяде. Ох, майка! И Додо затова са нави на 100. Накрая не само, че изяде 8, ами яде и това дет не е заяден. Добре, Терцичка. Айде тогава, чао за сега и да му кажем ли какво ще яде? Не. Не. За Терцата, тъй като Терцата е много добър, Терцата няма да го знае, а другия съперник, за да може да влезе в тази форма, ще го знае предварително какво е яренето. Да има хендикеп. Еми не се знае, сега ще го измислим дали ще бъда аз, дали ще бъда някой. Не бе, не е за това, което е, аз съм напълно окей. Само захар да няма, захар няма да ям аз. И така, добре. Кюфтета без захар. Кюфтета без захар. Добре, Терцичка. Айде, чао за сега. Чао, Терцичка. Чао. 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 Ами, добре. Какво мислите за това? Какви трябва според вас ограничения да наложим или разни такива? Време ще има ли? За време или количество ще? Ами, ще имаме определено количество. Аз така съм го предвидил. Което? Да е определено количество. Ама трябва и време количество. Да имаш, от той иначе да. Ви може да, да. Количество сидите цяла може... вечер. И време ще има, да. И количество не, ще има. Състезавате се за кой ще изде повече или кой ще го изде по-бързо? Кой ще го изде по-бързо. И ако не успее, ще имаме везна тук, която долу последния грам да може да мери. И ако не го изядем за определеното време... Не, това е според мен грешен подход, кой по-бързо ще го изяде. Ами трябва да е примерно едно определено време и за това време кой ще изяде определено повече... повече грамове. Да. Еми, ами ако не съм взел достатъчно грамове, който първи го е изял цялото. Те ще са някакви минути, примерно за 10 минути трябва да изядеш 20 пакета. Е, 20 пакета. Вие много странно си... Останали са с нудълсите? Да бе, да, с нудълите ще бъде храна. Добре, ами ние трябва да заредем, боми съм аз. Така, как те нарекох? Петя. Оли, извинявай. Смисъл, извинявай, че се извиних. Смисъл, окей. За коя обида и за коя комплимент? Не е обида въобще. Извинявай, че ти казах Петя. Добре, знае сега всички. Нали, като и се извиних, така му, извинявай, че те нареках Пети. Се усетим, това па Петя може да кажа, какво па толкова не, има? Не, ти се извини на мен. Не, после извинявай, че така и се извиних на нея. Добре, Ники, не е проблем, спокойно. Добре, нека и феновете да помогнат. Аз мисля, че е повече от 5 за определеното време. 5 пакета нудели не може да издеш и аз ще отделно ще нося ли, ще нося ли елдъс, това е леща с ябълки. То пък сте леща с ябълки. Не, няма да носим никога в това състезание. Едно от правилата е, че никога не може да се състезава човек за леща с ябълка. Това е толкова уникално. Това е основните. Правилата са, трябва да бъде изяден за определено време и не може да бъде леща с ябълка. Това са двете правила на тази лига. Аз оболта брасно и лайна. Може. Това може. Стига да не е ял захар лайната. Но той Ники си цъква захарчета безплатно. Нещо, което... това, смисъл, само един път съм го яла, това е то преди много. Добре, нужно ли беше сега сме? А преди малко сипвам вода, боми. Що ще смееш, боми? Много ми е смешно как си сипваш вода. Да, един път по случайност изядох пиле... пиле с сладко от смокини. Това си легит. Беше уникално, хора. Не съм го повтаряла този опит, но препоръчвам. В смисъл, как взимаш... пиле с нишесте ягода е по-вкусно. Пиле с сладко от смокини, ма такива те зелените смокини, да. А представяш ли да си богат извратеняк и... Да. Ги караш, ги караш да имат ферма за пилета и ферметата за пилетата трябва в пилето да изяде то сладкото от смокини, че цак го колиш на секундата, печеш на бърза фурна и ядеш пиле с сладко от смокини по този метод приготвено. Да. Страхотно. Да. Казваме така да. Работи. Да. Да. То сладкото от смокини, като го изядеш директно в кожата си. Не, това няма предвид. Режеш му глата и то почва да изтича от... Извратя.
Кръстен, ще стана веган най-накрая. По-добре... Абе, вие убивали ли сте кокошки и такива работи? Баба, баба, прабаба ми, прабаба ми ги им режеше главите. Аз съм гледала и аз как такова. И прабаба ми... И се изправи и продължава да тича. Прабаба ми, знаеш как си ги обичаше и си ги гали, да, бе, си ги знае. Ги обичат, но... И идва деня за супата. Отива отзад, едно е такова дървено дебело, такова мощно пънче дебело, такова, пънче да. Точно така. И само хваща го. Дето му чепка глата. Не знам как са толкова хладнокръвни човек. А те наистина, моята баба супер много си ги обича всичките да, пилета, да. Кокошки повече от нас ги обича. А обаче като дойде време да се кори, защото това така... няма място за любов. имам един... Бабите са хладнокръвни копалета човек. Човек наистина Прино, са супер дядо ми, хромо. Дядо ми Бог да го прости обича баба ми, има бой през ден. Ти се обича, обича, обаче твоята мама мръсна. Главата на пънчето. Гали ще малко се успокои. Ужасно. Не знам, не мога. А добре, ако ви се наложи, е така да доста се прехраните така. Добре, какво значи ти се наложи? Кажи ситуация, в която Иван... Иван и Боми ги преследват полицията. Така. И... в Македония. Иван не знае, това е единска полиция. И те се... Иван много е тичал и докато тича от полицията, вижда кокошка и вика, Боми... Само. И вика, Боми, аз знаем, аз на нас май ни трябва калорики. И аз докато бягаме от полицая, вземи я тая кокошка и Боми я ваща, и Иван тича. И обаче да ги държа по-близо, че не мога да я уча главата. Нали? Ами не, и се оказа, че има сладко от смокини вътре. Така, гони ви полицията. Така, чачи и вие историята. Трябва да се криете в някаква плевня, примерно изоставена, и за да не ви намерят. И вие там трябва да стоите една седмица. Има една нещастна кокошка, която се разкарва там. Ще печем ли или сурова ще е един кокошка? Ти се оправиш. Суши от кокошка. Та кокошка е единствената, която се разкарва покрай вас. Единството нещо за ядене в плевнята. Как ще заколи, като няма нож? Той когато... Колко пъти, когато бягаш от полицията, имаш нож в тебе? Обикновено, ако бягаш от полицията. Ники, обикновено, ако бягаш от полицията, имаш нож. Не, беше, ще щупиш врата. А, така и после какво правиш? Еми, ще скъсаш. Ти си в плевня, бе, Петя. Еми, трябва да оцелееш. Те са в плевня, те огън не могат да запалят. Какво? Да имам нож в себе си. Ако случайно кукури полицията и види кокошка. Между не, реално, ако трябва да убиеш кокошка без нож, какво правим? А? Без нож, кокошка, как ще убиеш? Или трябва с някакъв остър камък, или... Иван такъв... Като прави историята, камък... Това е особена жестокост към животни, правиш в момента вече. Говори за хипотетична ситуация на оцеляване. Обаче тук нямам остър, много остър камък, някой тъп. То същата работа. Къде еми то... тогава ще късаш. И, как ще... Знаеш как ще... Знаеш, добре, какво предлагате вие вече е изключително да брутално, обаче в такъв случай Петя по-хубаво бомби да я хвана за главата, аз за крака. Не, това така ще се пръсне навсякъде да, сигурно. Никой няма да хапне от нея. Ами между другото сурово... Само ще се изгаврите с кокошка. Сурово пилешко не може да ядеш, мисля, че. Не може, това е суши, да. Не, суши това от е салмонела. Ама ние до една седмица можем да изкараме май без храна. Е, добре, да речем, че повече... Аз мога и повече от една седмица да изкарам без храна. В историята на Петя полицията вагон има една седмица. И вие сте в плевня. Защото като гони полиция, къде се скриваш? В плевня. В плевня, точно така. Да. В плевен ли се развиват? Плевен, да. И полицията, плевня, в плевен. И полицията е тъпа и си казва, едва ли ще са в плевнята? Там само кокошки ходят. Само една кокошка, не кокошки. Защото къде обикновено ходят кокошките? В плевнята. Защо не е? Иван, какво намира обикновено в плевнята? Камък. Ама Петя, то ще е петел сигурно, защото толкова кокошка ще не снася яйчеца, мам да ядем яйцата. Трябва да е петел това. Еми, добре, окей. Да, петел. Може. Петела, знаеш как, като те клавне е така, пам, като те клавне. Как ще ги ядете, сурови или ще ги пиете? Еми, сурови, ще оправят гласа тук. А може Иван може да ги мъти такива? Да стават на малки пиленца. И яйца могат ли да се измътят по някакъв такъв човешки? Пъхаш си ги в дупето. То е 36 градуса и половина.
пъхаш си го в дупето и си го държиш там две седмици и го измъкваш. Ей, гледах нещо уникално. Мога пичвате да го намерят в YouTube. Един японец професор взе... Може ли си кажа историята, бе? Казваме бързо да не ме прекъсваш. И хване едно яйце, което е готово вече. Това ли е бързото казване? Да, хване едно яйце, което е бързо оплодено. Взе една чаша, постави върху нея нейлон. Чупи го яйцето и падна вътрешностите на яйцето излезнаха и сложиха го в инкубатора. И пиленцето се появи просто е така, в нейлон сложено яйце. Без черупка. Почна да се развива и така се отгледа пиленцето. Еми да, това му трябва. Черупката е ненужна. Разкажи ни повече, Ники. Това е видео. Петя, няма ли остър камък? Историята не я търси нея въобще. Няма ли тук да скъсаш врата на кожата? Не ми я хвали. Добре, имам два основни въпроса за лигата. Първо, яденето ще бъде сухи нудълс ли? Да. Така, и каква ще бъде наградата за победителя? Наградата ще бъде шампион и също така ще съберем сега. Ще съберем награден фонд ще събираме и всеки участник също така ще слага и пари вътре. Аз слагам директно 10 лева, а? Трябва да даваме пари от нас. Ще има награден фонд, да. Аз давам 10 лева от мен. Вие колко давате? Ти можеш 3,50 да... Аз момата, аз джаб боми да ни пие капучино. Чакай. Аз имам 20 лева в телефона. Ето тук ще бъде наградния фонд. Дай направо два мани, 20 лева. Ма по-здраво го чупите това, не дейте. Не бе, може да се изварят от него. Как? Разгъза, склизма. Я? Има ли такова? Така, значи 20 лева. Вие сложете по нещо вътре. Награден фонд. Значи няма да пия кафе, така ли да го разбирам? Еми ще пиш за 2 лева. Смисъл ще сложа лев 50. Лев 50 слага Ники за 2 лева. Ама това е заради Иван. Да. Не, за лев 50 ще трябва да... Ако сложите 2 лева, трябва за лев... Чакай мисло, че 50 снимки мога намера. Иване, трябва боми да такова да пия хубаво кафе, иначе... Добре. Ай, Ники, няма слага нещо. Боми за 3,45 ще... Аз слагам 5 стотинки, боми ще... 5 стотинки слагаш! Е, бах ти скрънцата! Е, предпочитам на боми хубаво кафе, отколкото на терцата да дам пари. Е, то може да не е на терцата. Е, нож в гърба да на съквартиранта ти. Да. Ами... Да. Той после Петя, ще си ги подели. Пари. Няма, слагай за какво да слагам, аз няма участвам. Ай, защото съм ларч, слагам... Тебе, за, това е за, за наградата. Еми, нямам сега. И 20 плюс... лева и 50 стотинки е наградния фонд. Плюс титулата. Не, то ще набъбне до тогава имаме. Ще измислим начини да събираме пари. Според мен феновете могат да предложат и нещо, което загубилия трябва да направи. Добре. И ето го, чакай малко. Тази титул. Това е титулата. За колко неща е била до сега. Това е титулата на шампиона. The Noodle King. Noodle King. Това е титулата на шампиона. И имаме парична награда, която предполагам, че с времето ще набъбва все повече и повече. Плюс ще остане в Hall of Fame. Не, още 20. В Hall of Fame ще остане завинаги също така. Нещо ми напризикало. И ако постави рекорд, постави рекорд, ще получи рекорд на Comedy Club, сертифициран абсолютно от всяка. Смокър печат. За кой говориш това? Кой? Кой ще спечели състезанието? Терцата Иване, евентуално. Чакай малко. Ами ако примерно той изде примерно терцата 4, за времето изде 4 и да кажем... Добре, нудали. Обаче, ако някой фен си направи видео и изде 8 пакета нудали? Не, ще трябва да го предизвика. Значи да. Феновете онлайн да го предизвикат, като си направят видео, нали? Ще могат да ни пращат на нас, да предизвикват и ако преценим, че... Ако преценим, че е достоен... на днешния вест. Ако е преценим, че е достоен съперник... И отразан пръст да правят също така. Надяш Комеди Клуба. Кога се глава? Винаги ще има някакъв пръм, някакъв... Слеща ябълка. Винаги ще има някакъв пич от някъде. Не, слеща ябълка в никакъв случай. Примерно... Дет ще изнем много сурови, някакъв пич от някъде, Силистра го фащаш, такъв наредил ги 15 сурови нудъла и ги бам-бам-бам ги изяжда. А дайте да направим едно подгряващо събитие преди основното събитие. Някой от вас да се състезава. Ники, ти какво би могъл да ядеш?
Еми аз всичко мога да ям. Прино, феновете да ни дадат, феновете да ни дадат, да ни дадат предложение с какво да направим пред, предхождащото. Само събити. Да не, тъй като влизам в пости, да не е животински происход. Мейн евента ще бъде с такива нудели. Добре, ма не искаш ли аз да ти бъда съперник за едно бързо подгряд да те подготвя, защото терцата е много отворен. Кетчуп. Ще видим, може да се бия с терцата. Да, терцата, аз с теб да ти бъда първия спаринг. Подготовка за терцата. Аз няма да ям срещу двама съперници в една вечер. Да, трябва да имаш подгряващ матч. Или с теб, или с терцата. Не с една вечер. С една вечер ти основното с терцата. С мен си правиш предварителен спаринг. Бе, Ники, бе, ти не знаеш как функционира. Имаме два матча има за вечерта. Единия матч е такъв... Да. Аз ти говоря, преди ЦСКА да играе финал, е 2-3 седмици преди това прави някакъв спаринг с някого. Е, преди това може да, но преди говоря. Това няма да имаш, защото ще развалим интригата. Трябва феновете да не знаят. Вечерта ти ще бъдеш в единия матч, терцата ще бъде в другия. Съперниците ви още не се знаят. Феновете ще ни напишат малкия евент с какво ястие ще се... Само ако може да е нещо да, да не... И, можем да направим... И в никакъв случай да не е леща с ябълка. В никакъв случай. Моля ви, пичове, гласуйте да е с леща с ябълка. Ама той е против правилата, Ники. Не може, Ники. Това е в правилника вече. Да. Точка 2 от правилника. Правилника е, че не може да бъде леща с ябълка. Може ли? Може, само да не е леща с ябълка. Боб скружи. Това ти кара хем да... Това е, Ники намери... Ники, Ники намери заобиколен път в закона. Голям е вратичката. Да, вратичка намери. Човек Боб скруше. Ами добре, пичове, казвайте, давайте идеи. Пишете какво да отдолу ядрите. Какво да бъде в малкия евент. Мейн евента гледайте задължително на 28-ми. От колко часа казахме? 13 часа. 13 часа, лайв ще бъде, мейн евента ще бъде, терцата срещу все още неясен съперник. И скруши прав в млако, примерно. Да. И да, а ще имаме ли пред нас снимка? Ще имаме всичко. Фейс-оф снимка. Ще имаме кантар. Една седмица преди това ще направим кантара. А ти преди такова ще бъдеш ли като на млага? Ей, що убило животно? Ще видим какво ще направим прес-конференция. Ще имаме със сигурност. Става малка остичка. Деца, само пишки, а лапала.